С 26 гласа за Общинския съвет в Търговище гласува общината да се включи във фонд за солидарност при бедствия и аварии. Целта е принужда общините да си помагат взаимно с оглед по-бързото преодоляване на кризисна ситуация. Това е фонд, който се намесва в първите часове. Той по никакъв начин не изключва ангажимента на държавата. Напротив, дава възможност държавата във времето, в което ще действаме ни, да се организира и да се казва с тежката артилерия да навлезе там, където е необходимо. Нашето предложение е за встъпителна такса от 1000 лева и 2000 лева вноска, която да направим през тази година. Времето ще покаже и останалите общини каква е солидарността, какви са парите, ако се налага, дано да не ни се налага да увеличаваме, но аз мисля, че ние като община, която сме страдали, ако вие добре си спомняте, 2005 година ние имахме за около 18 милиона щети. Тогава действахме сами и може да си представите какво значи. На днешното заседание на Общинския съвет в Търговище бе гласувано предложението на кмета на общината доктор Красимир Мирев празникът на града да е на 14 май. До сега не беше уточнена дата за официален празник, което в най-пълен вид и съдържание да отговаря на потребностите и желанията на гражданите на община Търговище. 14 май бе избран за празник на града, тъй като това е датата, около която всяка година се провежда пролетния търговишки панаир.